Симеон е вече супер отчаян. Хайде вкарай малко живот. Това става хора. Здравейте, това е опит 103. 203 за мен. Защото със Симо към момента не ставаме за влогари, обаче отиваме на много голямо приключение и просто абсурд е да не запишем влог. Така че... Да, хора, отиваме на нашия пръв круиз, 7-дневен. И не просто круиз, отиваме на един от най-големите кораби в света, а именно... MSC World Европа. Точно така. Сега сме в Мюнхен на летището, след малко летим към Марсилия, където ще пренощуваме и утре ще си хванем корабчето. Няма да ви казваме какви са дестинациите все още, за да е интересно. Абсолютно. Но идеята е, че ние никога не сме ходили на круиз, не знам вие дали сте ходили, но ще ви споделим всички прясни емоции от това да видим един от най-големите кораби и да бъдем там, да видим различни дестинации. Просто много ще е яко. Бъдете с нас през цялото време. Взимаме ви, защото ще е яко. Айде на круиз. Айде на круиз. Марсилия сме. Je Marseille, бебе. Симака вече научи френски. Много добре се наспахме. Да. Има супер много тук бъгита. Какво е това? Тук има мотори, бъгита, скутерчета, 50 кубикови. Просто такива неща не съм виждал. Така решихме да си хванем автобусче и да отидем до един хълм, където има църква Нотърдам. Решихме с автобус, за да бъде малко по-интересно. Да, скипваме Убера тази сутрин. Имаме време, така че отиваме да видим това красиво местенце. Хора, вижте гледката зад нас. Просто е направо изумителна. Скандал. Още по-якото е, че тя е 360 градусова. Навсякъде е просто брутално яко. Църквата също е много красива. Това място си струва от всякъде. Ако имате път към Марсилия, между другото изобщо не е далече от центъра и е много яко. Тук бих живял. Точно тук. В момента сме на терминала. Ето така изглежда. Много интересно. Хора, вижте го колко е голям. Дори не мога да го снимам. Мега яко. Нашата кабина е този номер и изглежда така. Има доста огледала навсякъде, което я прави още по-просторна. Това е леглото, има гардероб, тук е баня с тоалетна. Доста широка, между другото, не очаквах да е толкова голяма. Има душ кабина, има всичко необходимо. Тук е холната част, но най-красивото е този балкон. Просто вижте гледката. Просто е феноменално, особено в момента на залез. Аз не знам какво да... Аз все едно съм на море, извинявам се, че съм гол. Аз мисля, че може просто да снимаме без изобщо да говорим, защото е също брутално, истина. Аз малко се филмирам, че вече сме тръгнали, просто защото водата се движи. Да, но... Много е яко. Тази вечер ще вечеряме в един от специалните ресторанти, латиноамерикански, мексикански, супер много детайли, които носят много яка атмосфера. Преди малко имаше и жива музика. Поръчали сме гуакамоле, чакаме да дойдат всички други неща. И хапваме. Атмосферата е много яка, всичко е супер шарено, супер фестивално. Имаше музиканти. Да, казах, че имаше жива музика. Така че, беше много яко и тепърво ще бъде. Като за първи ден доста се изморихме, вечеряхме, аз си взех едно чайче
И отиваме към кабината да спинкаме. Да, много съм excited за утре. Утре ще бъдем в Генуа, където ще слезем да се разходим. Така че ще има готини гледки. Да, но преди това слип, защото много емоции днеска, много ни изтощи този ден, прекрасен и така. Добро утро! Тук що пристигнахме в Генуа. Излезнах да видя гледката преди още да спрем. И просто аз щях да се разрева колко е красиво. Наистина. Много е различно да се събудиш 7:30, да трябва да ставаш за работа и 7:30 и навън къде имаш така гледа. Няма нищо общо. Да. Просто уникално е, наистина. Буквално вчера, докато стоим и пием кафе, и аз съм отворила Cruise и вече гледам някакви други круизи, защото искам да дойда с сестра ми, с брат ми, с приятели. Просто уникално е. Смисъл, толкова си струва това изживяване. Това ни е само втори ден. Само втори ден. И ние просто... Аз не искам да слизам никога. Просто е... Хайде да се скрием някъде. Тук в тоалетната. И никога да не излезем. Да, и така. Ще видим дали ще слизаме всъщност, защото е доста облачно навън. Изглежда хладно. Даже се е хладно. Но пък може и да изгрее. Дават го, че към обяд ще има слънчице, така че може и да излезем просто следобедно, а сега да енджойнем нещо друго на кораба. Ще видим. Хора, 11 часа е при нас, вече сме закусили, тренирали сме и сега сме малко на релакс в джакузито. Така че да, много е ползотворно, когато станеш в 7 часа, чувстваш се много добре. Всъщност решихме, може би малко по-късно да се разходим в града, защото сутринта ни се стори малко мрачно и видяхме прогнозата, че след обяда може би ще изгрее слънце и ще е по-готино за разходка. Така че да, в момента енджойваме малко времето си заедно, тъй като джакузитата са празни и да. Малко се разхождаме из уличките, слязохме от кораба за около 2 часа и сега сме, както виждате, из тия малки улички италиански, които са много вайб. Показвам. Архитектура. Малко седно съм в Русе, в принцип, но на общо взето е много красиво. И тук е още една яка уличка. Так. Вижте сега къде се пускаме. На змията. Това е реално е парзалка, която е от 20-та палба до 5-та, 6-та или 8-та. Нещо такова, май е 12 етажна, нещо такова. Да сега ще видим. Казва, че не е страшно, страшно е малко... И гледаш влога, продължава само един. Не, малко е страшно, че просто е змия. Вижте каква е. Страшничка. Защо не е прасенце? Знаеш, по-приятно. Ето го си мачето, ще потегля. Обясняват му какво да прави. И тръгва. Айде си, мак. Ето ме. Гора, беше много яко. Аз между малко се насрах. Малко се насрах в началото, ще призная. Няма да се правя на голям мащар. Малко се насрах в началото. началото. Симо се пуска и се чува. Не е вярно. Като някаква жена. Беше малко... Беше много яко. Вижте колко е красива. Да. Вижте всичко колко е красиво. Уникално едва само втори ден, между другото. Аз искам пак да се пусна. Просто горе има опашка в момента и не ми се чака.
Но задължително ще се пуснем вечерта. Да, вечерта ще се пуснем и утре сме на аквапарка. Също има много яки парзалки. Да. И сега ще вляза всъщност тук да си купя една чанта. Пък ще влезем да пия едно кафенце, защото сме на круиз. След около 10 минутки тръгваме за Рим. Ние си зареждаме малко телефоните, защото по цял ден сме някъде и постоянно сме без батерия. Така че зареждаме малко и отиваме да поразцъкаме плейграунда, да го бия си мачето на един билярд. Но преди това ще се насладим на тръгването, защото честно казано мен много ми харесва тая част с пристигането и тръгването от пристанищата. Супер красиво е, кораба се движи много бавно и просто е бижу е. Така че ще се изкефим на това, зареждаме телефоните и бегом! Много яко хората се събрали и махат на кораба, че тръгва. Чао! И аз имам. Тази вечер сме букнали един от специалните ресторанти. Казва се Chef Gardens Kitchen. Ще го науча най-накрая това име. Затова сме толкова градински да мачваме менюто. Малко сме се поиздокарали, така че отиваме да хапнем, да пинем винце и така ще да се разказваме хубави истории. Точно така. Когато се прибираш от партии, си танцувал и вече те болят краката. Симо се изкърти от танци. За жалост, абсолютно нищо не снимахме, но беше много яко. Имаме снимано също. Имаме снимано, но то не става много за влога, така че ще го скипнем. Ще го видите на стори. Последвайте ме в Инстаграм. Опа! Но, така де. Отиваме съвсем за малко до кабината, изобщо не сме приключили с вечерта. След това ще хапнем от бургерите, защото има бургери, които работят до 2 часа. В момента е 12. И ще пустим малко навън в задната част на кораба, където в момента е много красиво, с много светлинки. Да, буквално. И така. Правим нощно хапване. В края на кораба сме. Мега яко е просто. Между другото, изобщо не е студено, макар че в момента е 4 февруари и сме буквално в най-откритата част на кораба, където по принцип би трябвало да има течение и да е студено. Но не е студено, с худите сме и е супер приятно. Много е приказно, наистина. Втори ден приключи, всичко беше много яко. Сега, докато се разхождахме около кораба, видяхме доста места, които не сме посетили, ресторанти, заведения, забавления и какво ли не, така че не сме се изчерпали, има още много какво да видим. Утре ще сме в Рим, като ние няма да слизаме, защото сме виждали Рим, също пристанището не е съвсем близо до центъра, така че ще използваме времето, понеже повечето хора най-вероятно ще слезнат, за да разгледат Рим, все пак е Рим. Та ние ще се възползваме от това да сме на места, където по принцип има повече хора, като басейни, джакузита, спа и така нататък. Така че да, има какво да правим, но сега ще спим. Good night! Отиваме да обядваме. Много се размазахме на спато, аз направо заспивам. Аз нямам глас. Майко. Да. Всъщност после пак ще отидем на спа, защото сме платили за целия ден, така че малко ще се починем и ще отидем пак на спато. И може би на откритите басейни, джакузита и така нататък. Ако не заспим преди това. Но няма да губиме изобщо никакво време. Ето да ви покажем кочинката. Малко сме разхвърлили, но нищо, има гледчица.
Другото не е важно. Имаме още час някъде до вечерята, така че имаме малко време да се разходим. Аз да живна, че нещо супер много ми паднаха батериите и особено след спато просто дропнах, бях направо като болна даже, такава викам, обеден съм с температура. Аз след спато тренирах. Да, си мой като на пружини, той няма спирачка. Стабилен. Да. Аз съм като нормалните хора. Нямах силички, поспах и сега съм доста по-свежа. Аз се стресирах. Бях в... Повече гледах да съм в студената стая, за да може... Студената стая е стая в спато, която не знам дали така се казва, но е цялата в сняг. Буквално е все едно си навънка зимата. Много яко, защото като се редува с сауна, с парна баня, прави... Не сме тук. Калява доста. Много е приятно, да. И между другото, сутрин ако се прави това нещо е топ. Ако искаш да заместиш кафе, примерно. Не, мерси. Между другото, това изобщо не е моят стил. Само да кажа. Мислех си, че тук всички са носят класи. И си викам, сега ще се ръцъкам всички риски, панталони, обаче нямаше нужда според мен. Всички са по ланцузи и по някакви тениски, бейсик. В момента сме в рая за Симо и това е ето този шоколадов огромен кът, където можеш да си креейтнеш сам шоколад, да си купуваш всякакви неща. Много е яко. Добро утро! След малко пристигаме в Палермо и вижте тази сутрин каква е гледката. Навсякъде има само вода, тук има малко планини. Просто е невероятно. Симеон още спи, ето там. Не възнамерява да се наслади на тая яка гледка. А сега ще го вдигам, защото отиваме да закусваме, понеже днес ще се разхождаме в Палермо и трябва да станем раничко. Добро утро! Да, вчера Симчо е бил в пивоварната до късно май. И сега не знам къде сме. Това не е ли галата? Не съм Варна. Ти кажа аз Варна. Ставай да гледаш колко е хубаво. Много е хубаво. Днес съм синята шапчица. Много по-свежа съм от вчера, виждаме. Отиваме да закусим. И така, ще хапваме и ще ходим на разходка, защото все пак сме в Палермо. Ето ни в Палермо. Вижте как сме облечени. Навън е 20 градуса. Много е топло, много е приятно. Хващаме тен. Хващаме тен. Аз съм си сложила шапка, за да не слънчасам. Не, наистина просто е прекрасно времето. Перфектно. 6 февруари е, което е скандално. Все едно е пукнала пролет. Ей, така се чувствам. И общо взето отиваме, може би, да пием пак едно италианско кафенце. Да, може би да разгледаме някоя Зара. Много смешно, защото аз съм задала една катедрала и вървим. И Симо вика, ти Зара ли си задала? Викам, да, със сигурност ще задам Зара. Много е топло, много е хубаво. Вижте колко е. Направо е лято, просто е мега яко. Хайде сега малко да ви покажа от градчето. Ето тези тераси, които са отрупани с цветя, абсолютно навсякъде. Много са красиви. Ще ги виждате. Ето е пощата. Малко прилича на съдебната палата в София. Много е яко навсякъде, че се движат с моторчета. Също много вайб. Връщаме се към кораба. Хапнахме, пинахме, видяхме много красиви места, ядохме аранчини, ядохме каноли, пихме коктейл, пихме кафе и се чувстваме супер. Много ни хареса Палермо, наистина, поне това, което видяхме. Няколко часа обикаляхме. Много красив, наистина, много красива архитектура.
малки улички с туристи, с сергии, палми, навсякъде имат цветя, дори по улиците имат цветя в сакси, просто сложени. Много е красиво. Портокалови дървета, триколки, бръмчащи моторчета, просто много е яко, наистина. Сигурно ще си букнем още една почивка, да дойдем специално да разгледаме още места. Да, Сигурно има още много места. Много е красиво, много ми хареса на мен. С тази шапчица съм точно като за плаж. Жалко, че няма бързите очила. Сима си купи едни бързи очила, много е бърз. И изчезна, видяхте ли колко е бърз. И така, връщаме се към кораба, където имаме още неща да снимаме, още неща да правим, така че няма време за губене. Ще се видим там. Отиваме на аквапарк. Не сме го пробвали до сега. Бързите цаки. Бързия си мак. Парзалката, колко съм бърз. Мале, нямам търпение да пробваме да се качим пак на тази. Сухата. Веном парзалката. Много беше яка. И ще ви я снимаме хубаво този път, защото май миналия път, даже не знам дали успяхме да я снимаме. Бяхме много смешни, как пищим. Сега ще видим как е аквапаркчето. Много добре. Днеска топ ден, аз съм супер доволна. Ако всеки ден е такъв, живота ще е прекрасен. Много яко! После май е тук да сме. Ето ги парзалките, като ето тази розовата е супер крейзи, защото горе се качваш, стъпваш и отдолу се отваря пода и изхвърчаш надолу. Но ние първо ще пробваме синята, защото мен малко ме е шубе от другите. Отиваме да си вземем ето такъв пояс и да се пускаме заедно. Сега ще ви покажем Веном парзалката. Малко е крипи, влиза се в устата на змията. Решихме да направим малко нощно къпане, така че отиваме към басейните. Сме много смешни, защото съм с връхно и отдолу съм само по-бански. Но, честно казано, хората си се къпят много късно. Между другото не е късно дори, в момента е 7 часа. Да, това не е нощно къпане. Ние хапнахме на обяд много късно, горе-долу към 3 часа, даже беше 4 без нещо май. Така че още не сме гладни за вечеря и ще използваме да се чипаме. Ето ни на джакузи сме. Даже сме с телефон и с светлина, за да се снимаме. Да, много е яко. Между другото, не очаквахме да има толкова хора. Има хора и явно просто защото е много яко наистина. Вечер навън е студено. И тук си е много добър релакс. И ето ни! Отиваме на White Party. Абсолютно целият кораб днес се облича в бяло и отива на парти. По принцип го правят на басейна, но понеже сега е хладничко, ще бъде в панорама нещо си. Точно така.
Бяхме на тихото парти, беше много забавно. Не знам всъщност дали снимахме, но общо взето дават слушалки на всички. Всички слушат една и съща музика, има си диджей, има си всичко. И... Само нямаше кръгче. Да. Беше много яко. И всички крещят и пеят и като си махнеш слушалките, просто всички вият. Беше много фън. И тук сме на нощно дохапване. Има бургери, пици и всякакви такива неща, сладичко, което е идеално за след парти. Които са фри. Да. Идеално за след парти. Просто боцваш една пица и отиваш да спиш. Та ще лягаме след малко, защото утре ни чака екскурзия в Малта. Трябва в 6:45 да сме на 7-ма палба. Така че трябва да се наспим и ще вървим 4 часа, така че get ready! Ето ме и мен. Най-накрая отивам на закуска. Тази сутрин мънинко се успяхме. Да, трябваше да стане малко по-рано, понеже имаме букната екскурзия във Валета. И сега имаме 15 минутки за хапване, макар че съм вече хапва. Аз отивам, ще успеем. Вече сме в Валета, Малта. Хапнахме много бързо за 10 на минутки. И вчера вечерта получихме ето тези билетчета за екскурзията, която ще е около 4 часа. И ще снимем някои от забележителностите, музеи за Втората световна война и всякакви други интересни неща. Така че ето е гледката от нашата каютка. Не от най-приятните, но пък... Супер е гледката, бе! Не, супер е гледката, щом жената казва. Вижте каква гледка се откри от балкона. Мега красиво. Вижте ги колко са шарени. Уникално е. Нямаме никакво време. Трябва буквално след 2 минути да бъдем долу на 7-ма палба, където ни чакат за екскурзията. Мисля, че след тези автобусчета ще тръгнем. Така че заминаваме много бързо. Вече сме при бусчетата. Даваме билетчета. Ей, това е нашето бусче, номер 2. Years of intensive bombing in the Second World War, from June 1940 till September 43. There are hundreds of them. Those are 6 Baroque one with all these carvings and gilding. You can see the fake windows there, look. So that Половината Малта е това. Тук се вижда половината Малта. В момента сме в Мдина. Да. Много красиво, между другото. Първи впечатления от Малта. Много ми допада оранжевия цвят на сградите и на цялостна архитектурата, защото присъздава един вайб такова на все едно някакво лято. И е доста интересно, както жълтене е всичко. Чувствам се едно съм в Ренесанса и все едно след малко ще гледам Гай Юлий Цезар, как се бие с някакви малтиец. Между другото много ни продуха. Да. Малко подценихме времето. Доста ни продуха и сега малко цъкаме чайчета. Тоест аз цъкам чайчета. Какво се случва, Симо? Лошо. Да. take that house, that one, that one, that one, and the well, the water cistern up to there. So you simply Google Mesquita Square in Mdina, Malta,
Game of Thrones. Click and you will get the little part shot in here. Връщаме се обратно към автобуса. Приключи екскурзията. Беше много яко, много полезно. Симо доста дропна. Малко ни продуха, защото сме облечени доста тънко. Реално е топло, но има вятър, така че малко захладня. Но беше много яко. Наистина човек разказва супер много неща, всякакви, както исторически, така и... Кажи, какво са снимали? Да, тук що бяхме на снимачната площадка на една от сцените на Game of Thrones в Мдина. И така много интересно разказва всичко. Много подробности, както за живота им сега, така и за историята, архитектурата и всичко. Видяхме много, много красиви места. И се връщаме да хапнем, малко да си починем, защото сме доста изморени. Малко прилича на CS 1.6, който е играл CS. Може да се препознае в The Inferno мапа. Каквото и да е това. Вижте гледката и вижте какво хапвам. Уникално е. Ето части от мястото. Мега кукленско. Направо супер много ми харесва. Моя вайб. Една от най-яките части е, че от всяко пристанище, от което тръгваме, ни махат. И е уникално. Хората си лисат по терасите. Вижте залеза. Но да, просто е супер кют. Вижте това малко Санторини, което се откри тук в Малта. Този красив залез ни изпраща от Малта и утре сме цял ден в открито море. В други ден пристигаме в Барселона, където всъщност е нашата последна точка. Малко бяхме на фитнес. Не може само да се педе. Може, ама бяхме малко на фитнес. Връщаме се да се провлечем, за да отидем на вечеря. Днес има гала найт. Ние вече веднъж бяхме облечени като за гала найт, когато ходихме да ядем в един от специалните ресторанти. Но може и да се натокаме отново за някакъв коктейл, примерно. Има някакъв слот, някакви часове, в които можеш да се снимаш с капитана. Това е много яко. Ето, аз не го знаех това. Да. Ето как сме се издокарали да ходим на презентация на капитана. Че да запозная с капитана, да го питам няколко въпроса. Ladies and gentlemen, good evening and welcome aboard the incredible MSC World Europa. Предпоследен ден, утре си тръгваме. Затова е такава кочина около мене. Малко започнах да поуправям багажите. Сутринта имахме закуска на терасата, беше много красиво. За жалост нищо не снимахме. Има кадри само в Инстаграм, така че може да видите там. Друго. Вижте как изглежда леглото. Ще снимаме малко Свети Валентински кадри. Даже чакам Симо всеки момент да се върне и да видим дали мисията му да вземе балони с хели от детския кът е успешна. Ние сме купили балони, но решихме, че ще бъде много яко ако с хели, така че той в момента се пробва там да оговаря схемата. Така че, да, ще видим. Всеки момент ще дойде или ще влезне с 10-20 балона едвам през вратата, или ще си ги надуеме и така. Но така да е. Кадри. С Свети Валентин ще правим. Бяхме на джакузи. Общо взето гледаме да използваме на макс последния ден. Да съберем багажите, дрехите и всичко. Утре може би отново ще направим закуска на терасата, така че да има възможност да я снимаме. И така ще си тръгваме, много, много тъжно, но със сигурност ще дойдем пак.
още е рано да се тръгваме. Има още какво да се види, има още какво да се прави, има още какво да се снима, очевидно. Така че, да. Вижте какво сме направили горе. Направо и сега, ако влезне хаускипъра, ще му стане лошо. Ще му подаря розата. Голяма романтика, хубаво е. Все едно 14 февруари. Да, той е. Винаги е 14 февруари, бе, любов. Let's make some noise! Бяхме на вечер на талантите и по-скоро хората от екипажа и тия, които работят тук и които имат талант, реално те перформаха за нас. И имаше една много яка група, вие ще ги видите сигурно, група самоанци, които имаха уникална хореография. Чак на мен ми се прииска да съм самоанец. Бяха много яки, имаха много яка енергия. Малко никлати, даже този ден. Много никлати. Доста никлати самия кораб. Супер е смешно, защото излизаме от театъра И всички е така. и всички е така ходят като пияни и се блъскат един от друг. Да. Явно сме навлезли в малко по-гълго Малко по-навътре явно, да, и се усеща, но спокойно не повръщаме, не е ужасно. За малко днеска бях аз, Малкичко ни беше лошо сутринта, но просто защото се бяхме надукали с прекалено много храна и той без да клати кораба с толкова много храна е нормално да ти стане лошо. И така, отиваме сега да хапнем, да вечераме. Да, днес понеже сме в открито море, кораба е full max, смисъл, живота кипи направо, ресторанти, барове, всичко е отворено и е много готино. Последен ден. Да, последен ден. Утре заминаваме. Ще ходим да хапнем и имаме още някакви неща, които трябва да заснемем, така че ще видим по някое време. Последен ден. Тръгваме към летището в Барселона. Паковали сме с багажите и сме готови да се връщаме в България. Навънка вали и дават го грамотевичето море даже. Не ни е яд, че няма да видим Барселона в този случай. Да, някой друг път че. На летището в Барселона сме, пием по едно кафенце. Имаме няколко часа до полета, даже не просто няколко. Сега е 11, ние летим в 2. Минахме security и всичко, малко сме тъжнички, че си тръгваме, но има доза радост, че се прибираме на нашето тихо божурище. 7 дена е така в галимацията всеки ден. Да, наистина. Хора, малко ми идва повече. Сега си говорихме как този кораб толкова ни дигна летвата и очакванията за круиз конкретно. Да. Че следващия, на който ще бъдем, трябва да е хубав. Трябва да е доста хубав, за да ни хареса. Ще си кацнем чак в 10:30 и ще сме си вкъщи сигурно към 12.